Здравейте, уважаеми зрители! Започва Песни за душата, предаването, в което музиката, лириката и любовта са наши верни спътници от старта ни в българският ефир, тачак до днес, до този 904-ти брой. Уверявам ви, и занапред ще бъде така. Днес ще слушаме хубави песни за пролетта, за цветята, за любовта. Ето защо можем отново да погалим душите си и да поглезим сетивата си. 30-те минути на предаването ще се превърнат в истински празник. Уверявам ви, защото тук до мен е очарователната, обаятелната, неповторимата Виолета Балканска. Здравейте и добре дошли отново в нашото студио. Благодаря, благодаря за поканата. Благодаря ви за хубавите думи, които казвате. Благодаря ви. Поканата е по повод един от най-хубавите празници през пролетта, именно Цветница. На този ден вие също празнувате имен ден и затова бързам да отправя нашите най-искрени пожелания от целият екип. Не е тайна, че сте тяхна любимка. За здраве и за творческо дълголетие. Благодаря много. Продължавайте в същия дух да ни радвате. Тези прекрасни виолетки са за вас. Виолета! Благодаря! Благодаря много! Мерси! Благодаря ви! Благодаря ви много! О, разкошен! Много хубав! Хубав? С тон? Да. Туалета? Да! Имен ден празнува Виолета и няма как да не поднесем ни хубави виолетки. Да. По тези изчисления, които се правят всяка година в България, колко души празнуват своят имен ден на Цветница, се установява, че близо 380 000 българи празнуват този ден. Вие как празнувате? Специален ли е този ден за вас? Ами обикновено така слагам вкъщи много цветя, получавам много поздравления и искам тук също да отправя към всички, които носят името на цветя, поздравление, да са живи и здрави на този хубав такъв празник, на най-красивия празник в пролета. Сега нека да започнем нашето предаване, освен с красивите виолетки и с една такава песен, едноименна Виолета. Тя е емблематична за вашето творчество. Разкажете ни малко повече за тази песен. Автор сте на текста. Но... Не, на текста не. Текстът е написан от Васил Драганов. Авторите на музиката. На музиката, да. Да. Трябваше да участвам, просто пожелах да участвам в Море и спомени фестивала във Варна. И там в регламента пишеше, че трябва да знам една стара градска песен и една песен с морско съдържание. Обаче с морско съдържание не знаех. И реших да отида да помоля един мой съученик да ми напише някакъв текст за морето. Просто му нахвърлях така. За морето, за Варна. Ако иска за Виолета, просто на шига му споменах и за Виолета. И на другия ден, и той ми обеща. И на другия ден към 8 часа така ми се обажда по телефона и ми казва: пиши. Написах аз текста. Текста беше за Виолета. И само след един час, прочетох я няколко пъти, само след един час му позвоних по телефона и му я изпях. Той много я хареса и с нея се явих във Варна. Получих много букети, много цветя и една кошничка от една виолета, понеже имаше акустична репетиция и тя чула през акустичната репетиция, че се пее на виолета. Тя се казала Виолета. И ми я поднеси истина с цветя и на кошничка малка, много сладка. И така беше първата ми изява с тази песен. Нека сега да я представим и на нашите зрители. Да. Заповядайте. Може даже да пее с цветята. Разбира се, ваши са. Thank you.
тази вечер луна и прохладна, крачим с теб по плажа, радост моя. От морето аз ли те открадна, че като вълна си неспокойна. Виолета, аз за теб отново би си върнал при морето черно. Но бъди ми моя бряг, където твоята силна обич те намеря. Виолета, моя виолета, даже и да се изгуби в мрака, варна вечер ще ни свети, отново да се срещнем. Вярвай, че за мен и под небето ти си моя трай и моята клада, аз за теб ще мина и морето, ако си далеч от мен и страдаш. И да се изгубим край морето, варна ще забрави своите грижи, всяка вечер тя на мен ще свети, пътя до сърцето ти да вижда. Виолета, моя виолета, ако в мрак да се срещнем. Виолета, моя виолета, ако в мрака раздели ни нещо, варна вечер ще ни свети, пътя до сърцето ти да вижда, пътя до сърцето ти да вижда, пътя до сърцето ти да вижда. След това красиво музикално начало, дами и господа, продължаваме разговора с Виолета Балканска. Напомням ви, че акцент в предаването днес са песните, свързани с пролета и цветята. Госпожо Балканска, обещавам аз да говоря по-малко днес, за да може вие да пеете повече и да се получи един истински празник. Да, добре. Кажете ми, винаги ли сте готова за песен? Мисля, че и винаги. Аз не се и съмнявам в този отговор. Такава темперамент на жена като вас. Убедена съм, не може да има скучен и монотонен живот, а пълен с емоции и песни. Да. От кога песента е завладяла сърцето ви? Ами още от малка. Още от 4-5 годишна съм се явявала с балети по разни тогава такива отечествено-фронтовски събрания. Са ме търсили, майка ми шиеше и роклички, да, с роклички, с кадрички, с панделките, така. Така, така съм. Годините напред песента да. Продължават да завладяват сърцето да. Ви. Сега е време да чуем и втората песен, както вече обещах. Ще пеете днес повече, аз ще ви аплодирам. Пиши ми, това е заглавието на следващата песен. Разкажете ни малко повече за нея. Тя е стара градска песен. И свързана ли е пак с пролетта? С цветята, с розите. Пиши ми, па макар ме излъжи. Малко така хумористично да го поглед, да погледнем. В стила на старите стила, градски стила песни. Старите. Нека да я чуем, нямам търпение. Да. Роса червена, дето ти подари ми, тя нашепва за обиш и за нашите мечти. Но защо тази роза е увяхнала вече? Може би тя придрича
мрежа, край на нашата любов. Пиши ми с думи нежни, утеши ме, мога ли да се надявам, че щастлива ще съм аз. Не ми казвай с Богу мила, любовех ни като роза. Пиши ми и кажи къде си ти. Много дни отлетяха, цяла вечност измина, и душата ми страда, че съм все в самота. И сърцето боли бе, че при друга си отиша, тя те сладко целува и гаси твоя плам. Пиши ми, па макар и да ми лъжеш, сал едно не ми казвай, свърши всичко между нас. Пиши къде си да зная, и в съня ти аз да идвам. Пиши ми, не забравяй ме ти. Пиши ми, па макар ме излъжи. Слушам ви, гледам ви и ви се възхищавам, госпожо Балканска. Та вие цъфтите, когато пеете. Убедена съм в момента, че няма нито един равнодушен зрител пред екраните. Какво определя избора ви на песни, за да може по този емоционален начин, пречупвайки ги през вътрешния ви свят, да ги поднесете на публиката? Искам да имат картина, да достигне, да се чувствителни, да достигат до сърцата на зрителите, на слушателите. Както и сега тази песен на Нимони, я посвещавам на едно семейство, учители, които са в град Ловеч. И един път така на главната улица се срещнахме и аз ги попитах как са се запознали, защото 52-3 години са непрекъснато заедно. Преди два месеца обаче жената почина, но аз преди бях направила тази песен и когато тя ми разказа, че на първата среща съпруга ти сега, нали, и е подарила Нимони, и аз докато си отидох вкъщи, направих първия куплет и припева. Текстът беше вече готов, да. Седнах и написах и другите приложението и така стана песента, която сега ще ви изпълня. След като вече чухме и историята на тази песен, че по действителен случай, аз вече нямам търпение да чуя, във ваше изпълнение. Заповядайте отново. На първата ни среща, любими, букет от анимони ти подари ми. Те бяха бели, нежни, красиви, направиха ни много щастливи. Те бяха бели, нежни, красиви, направиха ни много щастливи. Анимони, бели анимони, поднес
песени с любов през пролета остават в мен и винаги за спомен и най-щастливия ни миг от любовта. Анимони, бели анимони, поднеси ни с любов през пролета, остават в мен те винаги за спомен и най-щастливия ни миг от любовта. Изминаха години, години, косите ни са вече по-сребрени, но в сърцата още ни греят спомените за цветята подарени. Но в сърцата още ни греят спомените за цветята подарени. Анимони, бели анимони, поднеси ни любов през пролета, остават в мен те винаги за спомен и най-щастливия ни миг от любовта. Анимони, бели анимони, поднеси ни с любов през пролета, остават в мен те винаги за спомен и най-щастливия ни миг от любовта. Остават в мен те винаги за спомен и най-щастливия ни миг от любовта. Анимони, бели анимони, поднеси ни с любов през пролета. Остават в мен те винаги за спомен и най-щастливия ни миг от любовта. И най-щастливия ни миг от любовта. Прекрасна и цветна сте, госпожо Балканска, както винаги. За мен е удоволствие, дами и господа, че точно тази колоритна именичка е наша гостенка днес. Обещахме да бъде цветно и пъстро, обещахме да има много песни и си спазваме, дами и господа, обещанието. Но на този празник не мога да не ви попитам, кои са любимите ви цветя? Ами, любимите ми цветя са розите. Те са пък, мисля, че те са цветята на любовта. Да. И лалетата също. Толкова дълги години сте на сцената като изпълнител, но и като жена. Със сигурност сте получавали много букети и от почитатели, и от обожатели. Успяхте ли, освен розата, да разберете кои са другите цветя на любовта? На един такъв концерт, това беше още в самото начало, към 2000-та година, бях във Варна и един господин, после разбрах, че е доцент, доктор на техническите науки, бяха ми подарили негова стихосбирка и по негов текст бях направила музиката, но аз него не го познавах. Тогава той излезе на сцената и ми подари един огромен букет от кали. И по този случай аз написах тази песен «Цветя на любовта». Която предстои да чуем. Която предстои Тоест, да чуем. Тя е по ваш текст и по ваша музика. Да. Също както и предишната, която чухме, Анемони. Анемони, да. Текста и музиката са мои. Аз нямам търпение да видим и да поднесем тези прекрасни цветя на любовта на нашите зрители. Един младеж в майски ден на сцената дойде при мен. Красив букет ми подари и нежни думи изреди. Обикнах го от този момент и тайно плачех всеки ден. Ела,
при мен отново мили, цветя красиви подни сили. Ела при мен отново мили, цветя красиви подни сили. Този час и знай, че те обичам аз. Не те оставяй да държа по теб и твоите цвета. Ела, любими, в този час и знай, че те обичам аз. Не те оставяй да държа. Случайно срещнахме си ни, видях очите ми сълзи, прочети болка и тъга, разбра той моята душа. Поклон букети с усмивка, ръката моя той поиска. И тръгнахме по пътя свой, в тъги и радости безброй. Щастливи бяхме вече ни, по нашия житейски път. Свой, в тъги и радости безброй. Щастливи бяхме вече ни по нашия житейски път. Зато и поднасяйте цветя пред вестници на любовта. Зато и поднасяйте цветя, как се ражда любовта. Продължава нашият разговор в студиото с Виолета Балканска. Според легендите, дами и господа, виолетките са цветята на любовта и на верността. Когато Плутон отвлякал Прозерпина, тя беряла именно виолетки, които искала да поднесе за своят любим Юпитер. А според историята, древните гали посипвали брачното ложе с виолетки. Ето защо за мен името Виолета прави асоциации с нежност, чувственост, романтичност. Вие романтична жена ли сте? Да, да. Аз ви предлагам сега, като кулминация вече на нашата празнична среща, да направим една много хубава пролетна песен, пролетно настроение. Но само преди това ни кажете, има ли история и тази песен? Просто понеже обичам като сезон пролета и обичам веселите песни, искам да създам настроение на всички, освен на мен, на себе си и на другите, които ми гледат и слушат. И затова се казва пролетно настроение песента. Отново напомняме, текста и музиката, че да, са мои. Напомняме, да, че текста, музиката и изпълнението са на Виолета Балканска. Да. Заповядайте, вземете този микрофон. Thank you.
да бъда с теб и с теб и винаги. Пролета си ти за мен, пролета съм аз за теб, о пролет радост, щастие, любов за всички. Пролета си ти за мен, пролета съм аз за теб, о пролет радост, щастие за всички. Заредени с пролетно настроение, дами и господа, вървим към финала на нашата празнична среща. Но преди да се разделим, госпожо Балканска, имам една изненада за вас. Поднасям ви едно стихотворение. Предпролетни трепети. Сълзичка на радост за пролет се стича. В очите ми слънчеви яви се дъга. Под нея минава който обича. Душата ми в щастие, дори и в тъга. Идва на време птичата песен. Птици разпяват се, стоплени в юга. Ден се разпуква, светът е чудесен. И на човека душата някак е друга. А сълзичките все към сърцето се стичат, където се гмуркат щастливите чувства. И там се събират, които обичат, а любовта – споделено изкуство. Много ви благодаря за тази изненада, приятна. Подаряваме ви това стихотворение от името на Явор Перфанов. Той е поет и писател от град Горна Оряховица и само преди седмица беше наш гост.
Подарява ви това стихотворение и ако то ви допада, имате разрешението му да го превърнете в песен. И аз отново ще се радвам да представим тази песен тук в нашето студио. Добре, ще се постарая. И тъй като Явор Перфанов е именник днес, аз използвам възможността да го поздравя и нека това да бъде финалната ни песен, 15 тоалет. И от мен също поздрав. Точно така, нека да поздравим обаче и имениците, които сега са пред екраните с тази прекрасна песен. Но ви питам, как тя попадна във вашия репертуар, защото това е песен на Мими Иванова? Да. Ами госпожа Мими Иванова и Развигор Попов ми я подариха, за което им безкрайно много им благодаря. Да са живи и здрави, да правят още по-хубави песни. Много съм им благодарна. И аз ви благодаря за това гостуване. Обещавам на нашите зрители, че отново ще ви поканим, защото много ми се иска да представим единствено и само ваши авторски творби. Съгласна ли сте? Да, съгласна съм. Аз имам вече над 50 песни авторски, текстите и музиката са мои. Тогава оговорката я правим още сега за нова среща. Да, благодаря. Благодаря ви, че бяхте още веднъж и ни допуснахте до вашия свят. На вас, уважаеми зрители, ще пожелая една чудна пролет, изпълнена с много мечти и, разбира се, нови проекти, които от сърце ви пожелавам да реализирате. Довиждане! Ти си винаги насреща, до теб достига моя глас. И още нещо, още нещо, така ли ще ме помниш ти? Така ли аз ще те запомня? Прожектор отстрани блести и барабаните се гонят. 15 лалета, 15 тирет и мястото за ето на всеки мой концерт. Лалетата прекрасни, цветя на обичта, на мен ли ги поднасяш или на песента? Петнадесет лалета, 15 тирет и мястото заето на всеки мой концерт. Лалетата прекрасни, цветя на обичта, на мен ли ги поднасяш или на песента? 15 лалета, 15 тирет и мястото заето на всеки мой концерт. Лалетата прекрасни, цветя на обичта, на мен ли ги поднасяш или на песента?